Здравейте, днес ще ви покажа как да си направите колаж с Photoshop. Първо отивате на файл и Open и си избирате първоначално фона, който искате да използвате. Аз примерно ще използвам ето този. Така. После отваряте изображението, което ще поставите на фона от файл Open. Избирате снимката. Ето примерно тази, обаче не искате да слагате с целия фон, а искате само снимката. Идвате тук и си избирате размер, примерно R15 и копирате това, което искате да сложите. Ctrl D за демаркиране. Ако искате да намалявате шрифта, да е по-лесно. Така. Ако трябва, понеже аз обикновено правя така, като копирам нещо и тук продължавам и се сливат, демаркирам, избирам си някакъв цвят различен от снимката и примерно очертавам така. Така, готово. А когато искате да демаркирате нещо, да искате Ctrl D, а бек е Ctrl Z. Така, сега маркирате снимката. Ctrl-C, Ctrl-V и я наместите с това. Така. Както виждате на снимката, тук е на малко тихче отчита другата ръка и сега ще ви покажа как да я направите. Отивате на Image Size и тук Resolution е 72, стилате го и пишете 300. Така. После отивате на ръката, всичките и местите. Филтъра, избирате цвета, който ще използвате. Това. После отивате на четата и си избирате размер. Аз ще работя с 10 пиксела и ограждате мисъл така по един начин. Изчиствате бек и Ctrl-Z. С това, като го натиснете, по този начин избирате цвета, който е използван. Искате да го използвате пак, примерно. Става и ръката си готови.
Сега, ако си мислите, че сте готови, може да гледате. И така, след като гледате, примерно виждате бузата как е на 15, можете също да я регулирате. Така. Което да, отнема време, но се струва крайния резултат. Така, ако искате да не я регулирате, аз сега набързо ще ви покажа. После да върнете, отивате на Image, Image Size, секунда само. Image Size и пак го правите на 72 пиксела. Ето виждате сега как като снимката е по-добре и можете да я преместите, надявам се. Или не можете. Добре, можете да обедините слоевете, като ги маркирате. Лесен бутон и Merge Layers или Merge Visible. И Merge Layers, т.е. така. Сега отварям вода. И тук можете да видите първо Image Size, колко е голяма снимката, 640 на 480 и също по този начин да преправите тази снимка примерно на по-малко, до 300 на 168, предполагам, че е добре. После маркирате водата. И се нагласяте според това как искате да изглежда. Големината и така нататък. Примерно в едната така държите вода, а в другата огън. Пак гледате размера и го правите горе-долу като на миналата снимка. После копирате когато копирате, добре задържате бутона и после го пускате, защото по този начин можете после да дадете Ctrl Z. Ето така. Ctrl-C, Paste Ctrl-V и го нагласите, ако ви хареса да е така. И по този начин правите колажа, можете да добавите ефекти. Аз ще обединя двата слоя огън и вода. Така, натискате бабки и можете да добавите някакви ефекти на двата елемента.